Някои хора са се чудили отблизо как изглеждат мравките. Ето как изглеждат. Къде си? Гнусно същество. Чакайте. Вижте какво ядат тези мравки. Какво е това? Чакай да го мръдна, да взема пръчка и да го мръдна. Сега ще го мръднем. Иу! Махай са! Брат ми пък го страх от... хора! Вижте! Ще го